Да, аз съм Алекс Мигенова. Ако ви харесва, дайте палец нагоре, ако ви харесва, дайте палец надолу. Абонирайте се за канала на Алекс Мигенова, Алекс Мигенова. И го споделете с вашите приятели в социалните мрежи и коментирайте видеоклипа. Говорим защо нямаме този български клип да играе в футбол и защо нямаме задължително казарма нямаме наистина задължително казарма. Защо нямаме български футболисти? Първо, детско-юношеския футбол е зле организиран. Да кажем зле организиран, това мога да кажа, че го правят по много по-стар метод, много по-зле. Такъв метод, който сега трябва да е по-различен, по-нов. Нов трябва да бъде. Така, малко качествени треньори имаме и го да коментирате видеото. Остава метод от 80-те години, трябва да е от 2026 метода. Другото, което е в това е директната, трето CV от мене, талантът честно нататък нашето дете, не го приватизира да бъде някакъв голям футболист, да мога да го направи да бъде такъв футболист. Две, корупция връзка с строител, плащат за да играе дете, но то трябва да има, но то трябва да има желание да играе някакъв спорт. Това са, например, баскетбол, волейбол, футбол, много други като плуване и така нататък. По-добрите често отпадат, ако не бутнат. Т.е. ако не се бутнат така силно, т.е. да не бъдат по-добри, няма как да стане. И защото родителите трябва да ни бутнат по-силно, защото ние няма да го направим, за да ни хареса и да станем, да бъдем някакви футболисти и на работа. Трето, липса на дисциплина и характер. Много това, малко труд. Тоест, имам талант много, но много малко се труда, защото те ходят по дискотеки и тем подобно, не трябва да бъде забранено за дискотеки на футболисти, защото не могат да мислят едното и другото. Трябва, което се играят в футбол, да мислят едното и тогава после другото, което нямат футболни мачове. Второ тиренце от средства, без игране режим, отговорност, постоянно нямат някакъв режим, защото първо те самите не се дисциплинират родителите, режима, отговорността, които да го направят, за да могат да се получат по тази тема. Постоянството трябва да го има навсякъде, защото няма как да стане. 4. Она не лиза за това. Това е четвърто защо няма. На 16 вече задал в Инстаграм, защото така на 16 години си задал в Инстаграм, отколкото си задал в футбол, баскет и тем подобни други вещи. И друг спорт. Второ тиренца на реалният труд идва по-късно, но тогава е по-късно. Тоест трябва да бъде по-рано се направи, защото на по-късен момент вече е изминал заминал, както е било при нас. Пето. Липса на конкуренция и глад. Това има хиляди гладни деца. И запада пето е нататък може, защото аз вече тия другите държави, които са. Сега ще кажа. Да кажем,
което е Африка само. Аз не съм най-добре география, така. Значи, от тук, от Австралия, тук е, помните, трябва да чуят на искат Африка. Ето, тук, където видите от Африка цялата, е това е гоздолу. Всъщност, там има глад. Затова затова тук в гладните държави не трябва да бъдат гладни, а друго нещо. А има хиляди храна, хиляди такова, хиляди района. При нас, тук комфорт и оправдание. Тук казвате някакъв, имаме си комфорт и оправдание, а те не ми се занимавате с това, това, така нататък. Не, защо няма задължително казало? Това е, едно политическо решение от 2007 година, което беше глупаво решение, глупавото решение. Това към професионална армия. Но армия, което знаете, трябва да има задължително казано в всяко едно в училище да го направят задължително, защото не е хубаво. Второ, натиск от НАТО, с икономически причини. Натискани НАТО с някакви причини, които изобщо не мога да ги разберем. Две, пари. Казалната е скъпа, база храна, техники заплати. Тоест, казалната, ако не направо да въведе, тоест скъпа, защото няма как трябва да ги системата, ако искаме задължително. Трябва обаче с повече пари момчетата мен. Тоест не сме съгласни на малко студия, защото аз съм работил с тези различни работи и не сте за това. Тоест, да, много надолу по 1950 нагоре не иска този разход, защото те не иска да се занимават, но трябва. Три. Обществено желание много хора се против. Защото да каже, не се занимават, така нататък да не могат да могат да такова да няма право така да се оглушат и такива работи. Второ, тук родителите са отгубена на време, но не всеки родител не се страхува от това, но всеки родител се лоши от минало. Побои, унижения, безсмислени, побои със сигурност има унижения на 100% безсмислени действия. Вместо възпитание това ни трябва да почне от много училище и така нататък. От ученици, които ги бият и така нататък и трудни. Връзката между двете казалната не прави автоматично, но учи на дисциплина, изгражда психика, създава отборност, калява характер, извън него. Реалистично решение по смисъл втора арма, която се зачава суба 6 месеца спорт и дисциплина, база, военна, гражданското, без кръвното си. Защото такива работи, които нямаме, това. И вземам това е глупост, което ще го правя. Защото трябва и едно и другото, но трябва да бъде въведено в България задължително и задължително всеки спортист да се научи да играе някакъв някакъв друг спорт, защото не е хубаво. И след това хора и политици направите задължително казано в училище и задължително и родителите да направят така, че техните да играят някакъв спорт. Няма значение какъв е. Ако им харесва да играят, ако не, това е да пробват дели, които харесва и така нататък.
с по-лайн става, иначе не става. Ако ви се дайте пас нагоре, ако ви се дайте пас нагоре, абонирайте се за канала на Алекс Никеймов, Алекс Игудри, Алекс, Алекс Негеймър, Алекс Игудри и Алекс Май. И коментирайте видеоклипа и го спорите с вашите приятели. Нали това е.